Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Васил Василев пита, работи ли се по промяна на правилата през новия сезон, за да се спре доминацията на Red Bull? Има ли шанс някой друг отбор да се бори заедно с тях или можем да очакваме повторение на този сезон? В крайна сметка това е големия въпрос. Има много скептични мнения, като това на Шарл Люклер, че доминацията на Red Bull вероятно ще продължи до началото на новия етап от развитието на Формула 1, 26-та година, т.е. 24-25-та година. Хамилтън също се изказа в подобен дух наскоро, но истината е, че всъщност, ако погледнете резултатите в последните състезания, стъпка по стъпка, съперниците доближават Red Bull. Окей, те започнаха сега по-рано да работят за следващата година. Имат предимство, но винаги, когато има една консистентност, такава ще има сега в правилата за 25-26 година, разликите стават все по-малки и по-малки. Те и в момента не са големи. Вие видяхте в последните състезания в една секунда с всичките 20 автомобила. Значи просто всички ще намерят верния път към това да бъдат бързи, да не износват гумите и да бъдат наистина съперници, големи съперници на Red Bull. Още повече, че Red Bull виждаме, че са лидери, ама само с едната кола. Перес вече не е толкова силен и не е така предостаналите, както беше в началото на сезона. Това само по себе си е потвърждение на стопяването на разликата, на това, че колата е супер бърза, ама много трудна за каране, а винаги може да се сбърка в настройките, както стана в Сингапур, или в управлението, и както стана в някои други състезания. Така че аз, честно казано, съм оптимист. Да, може Red Bull продължи да печели, да се бори за титлата, но ще им бъде много, много по-трудно. Просто за мен причина в огромна степен за това, което виждаме през 23-та година, е както перфектно изградения автомобил на Макс Верстапен, прекрасната връзка, която има той с тази кола, начина по който той кара, това, че вече и той е един друг пилот спрямо това, което беше преди няколко години, но и проблемите, които имаха Ферари и Мерцедес. Тези лутания в посоката, в избора на начин на работа, и в крайна сметка Мерцедес промениха генерално концепцията в Монако, Ферари също още миналата година, за тази година, но тръгнаха по различен път. Спомняте си в началото още, а и реално до преди около месец те имаха много проблеми с износването на гумите, с това, че колата може да бъде бърза в една обиколка, но след това губеше темпо в състезание. Сега изглежда, че има добро темпо, по-добро темпо от преди, но всичко това трябва да се балансира. И при положение, че те наистина повярваме или знаем, че те са открили пътя, по който трябва да вървят, просто аз съм сигурен, че пък с ресурсите, които те имат, ще бъдат много, много близо. Макларан е във възходяща линия на развитие. Астън Мартин може би също ще стават все по-силни, защото и те постепенно започват да набират скорост, да се наместват всички парчета от техния пъзъл и нещата ще изглеждат според мен доста по-интересно. И през 24-та, 25-та, 26-та вече, със сигурност. Но и надявам се, разбира се, да е така. Не, че това не сме виждали, че те не заслужават всички успехи, които имат, но винаги е по-добре, когато е по-напрегнато, по-интересно и силите са по-изравнени. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.